Мрсна жега е вън. Има ли потенца да гледаме порнофилм? Изпотените ми мъде чакат някое курве да и го нашия бе в потното путе. Жега е, мрсна жега е вън. Има ли потенца да гледаме порнофилм? Изпотените ми мъде чакат някое курве да и го нашия бе в потното путе. Жега е, бе.